Здравейте! Днес ще ви покажа как се обезвъздушава охладителната система на Citroen DS5 двойка дизел. Значи първа стъпка, отварят се двете пробки. Тази на термостатното тяло и отзад има една, която е на маркуча на парното. Пълним антифриз долу-горе. Когато започне да излиза от тази пробка плътна струя, затваряме. След това затваряме задната пробка, когато и оттам започне да тече плътна струя. Запалваме двигателя да работи на затворени пробки, след което палим и оставаме да работи на празен ход. Така докато не стигне температура от 70 градуса. През това време наблюдаваме в казанчето, ако има нужда доливаме. Пускаме на живи данни на диагностиката и следим температурата. В момента сме достигнали 68,9 градуса. Като достигне температура от 70 градуса, излизаме от това меню. И влизаме в Special Function. Даваме тук. Даваме сервизна акция. И влизаме в това меню. Така, иска да достигнем до 2300 оборота. Изчакваме да приключи процедурата. След това правим пробно шофиране. Виждаме нивото докъде е. И след това изчакваме да се охлади колата. Когато изстине напълно, отваряме и ако има нужда, доливаме. Това е всичко от мен.